Тя не спира да буди възхищението ни. Тя е силна, тя е бунтарка, тя е легенда в българската художествена гимнастика. Тя е жената, за която поколения българи повтаряме рефрена «Нешка няма грешка». С огромно удоволствие посрещаме студиото на Анфас. Треньорката донесла златната слава на българската художествена гимнастика. Човека с непоколебима гражданска позиция – Нешка Робева. Добре дошла, скъпа госпожо Робева, в нашето студио. Благодаря, добре заварила. Asta noapte s-a adunat aici, în trecut o mai dădeam la animale, dar acum, după cum arată, nu mai am curaj să dau, că bolnăvești animalele. Cauciucuri, deșeuri, toate minunile care ei le ard, pentru care dân și primez bani, noi primim boli și uite așa treaba merge bine. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ще видите някои от най-интересните разговори през последните две седмици. С Атанас Чубанов, с Бойко Димитров, Светлана Божилова, Весела Чернева и Светослав Риболов. Започвам с разговора с главния редактор на сайта Биул, който създаде дискомфорт в Европейския парламент на главния прокурор Гешев и на Александър Йорданов, евродепутат на ГЕРБ. Имаше ли опит да бъде скрит от журналистите главния прокурор? По-скоро евродепутатите, които го бяха поканили, се опитваха да го скрият. Те обявиха една зала, където чакаха журналистите, дойдоха, видяха, че има журналисти и се изнесоха към кабинета на сътрудник, мисля, че на господин Ковачев, на евродепутата Андрей Ковачев, и там в този тесен кабинет се събраха да си говорят около час и половина. И надявам се, че никой не е пътувал до Китай от тях. Добре. Има, меко казано, закачка между вас и главния прокурор Гешев. Всъщност те бяха изпратили запитвания до френската прокуратура. Така, общо взето добре ви следят, защото той беше много, така като застана в една особена поза, когато ви попита: о, вие имате апартамент в Париж? Да, явно му се пътува на човека до Париж, до Москва. Няколко пъти попита как е времето в Москва сега. Разбирате, че аз не мога да потвърдя и да отрека как е времето в Москва. Това е класифицирана информация. Но в главата му явно има... Какво, в какво всъщност, за какво намекват? Какво искат да... С какво да ви облепят? Ами, за мен това е една препратка към тези кафяви писания, които циркулират в медиите на Делян Пеевски и близките до властта, че бил финансиран от руските служби, бил хибриден проект. Тези опорни точки се смениха, преди бяхме американски проект. По едно време, тъй като живея във Франция, бяхме и френски. Но трябва да добавим и Великобритания и Германия, защото и там наши публикации се цитират. Нали? И така че ние сме си шпионски проект, шпионираме корупцията на пет континента. Още повече, че пък вече сериозно казано сте част от тази международна организация за журналистически разследвания, което всъщност даже е най-важното. Даже две. И освен това се казвам го на зрителите, защото е важно, че финансирате сайта си, тъй като работите друго. Вие сте в френската, да я наречем, БАН, Академията за науки, но всъщност се финансирате само и единствено от постъпленията на вашите читатели. Не само единствено, тъй като получихме миналата година грант от Европейската комисия,
който похарчихме. И сега пак сме кандидатствали, така че финансираме се също, когато бъдем одобрени, но единствено подаваме за европейски грантове. Важното е, че не сте зависими финансово от никого, от някакви интереси. Най-много от европейските и то общи. Кажете, всъщност... ако наистина ни плащат, за нас ще бъде предизвикателство да открием на коя сметка и къде са тези пари. Така, това е реплика, която много пъти беше чувана през годините. Всъщност, защо е тази ревност? Кои са, избройте ги, кои са разследванията ваши, които свалиха хора от властта и предизвикаха постфактум проверки на прокуратурата? На колко назад трябва да се върна, тъй като те хайде, са пет много, години но... по-стегнато, да, ако обичате. Ами за пет години по-стегнато, мисля, че така най-ярките бяха все пак около апартамент гейт, които свалиха няколко депутати, министри, един замминистър Манолев е обвинен за къщата си, за гости. Също така Валентин Златев изгуби поста си в Лукойл след наше разследване. Това е, той, въпреки че не е официално лице, е много влиятелен политически брокер, както го определят американските посланици. Последно Буклук Гейт, виждате, вчера прокуратурата започна да разследва Брикел за незаконния внос на италиански отпадъци. Това е наше разследване от август, края на август миналата година. Вчера беше цитирано в Европарламента от един професор, специалист по драгетата. Аз бях приятно изненадан, че той чете Бивол и показа, че мафията в Италия диверсифицира каналите за незаконен бизнес чрез Буклук и се позова на нашето разследване. Още по-назад във времето, ако отидем, имаше и някакво депутатски оставки заради разкрития на Бивол за укрити, неплатени данъци, прехвърлени фирми. Всяка година има хора, които са във властта и които са изобличени в наши разследвания и някои от тях, които не са особено ценни, са жертвани, така да се каже, на алтара на борбата с корупцията, но няма присъди. Това е тъжното и това е тъжното за господин Гешев, че той наследява една прокуратура, в която не успя да добие нито една присъда, а той самият от... Бихте ли гледал в камерата, дела... ако обичате? Да, точно така. Да. Самият господин Гешев от 20 дела в Софийска градска прокуратура е постигнал, доколкото разбрахме, 20 споразумения. Тоест не е внесъл нито един обвинителен акт, а присъдите са заради споразумения с престъпни групи, което е една много порочна практика, както ние показахме. Те получават по-малко наказание, отколкото би трябвало. Първо, само да уточним. Това беше един от... Да уточним. Това беше един от въпросите ви. Вчера главният прокурор Гешев каза, това е фалшива новина. Фалшива новина ли е, че наистина са само споразумения неговите осъдени престъпници? Нашите данни са, че в Софийска градска прокуратура са само споразумения. Той не можа да каже колко обвинителни акта е внесъл и не пожела да каже. Ако имаше такива, щеше да каже. А кои бяха другите? Щяхме да видим една снимка в тога, нали, на господин Гешев, докато е работил в Софийска градска прокуратура по някое важно дело, да влезе в зала и да защити обвинителен акт, но той няма такива. Така че това укриване на неговата професионална биография от Висшия съдебен съвет е извънредно скандално и това беше единия въпрос, който му зададох. Другия въпрос, разбира се, за това... Кои бяха другите Пеевски въпроси? Вижда ли Пеевски? Дали ще разследва Пеевски, след като стана ясно, че той все пак го присъства в делото КТБ и така след настойчиво питане от други журналисти, които бяха там, колеги, той каза, че нямало проблем да разследва когото и да било, включително и депутата Пеевски, което е добър анонс. И въпросът, който вбеси и него, и Александър Юданов, който се оказа, че е бил зад гърба ми, е дали ще разследва либийската авантюра на евродепутата Емил Радев, който е отишъл в Либия с уражение търговец Николай Чугигов и, по, така да се каже, според либийците, е поискал от тях откуп за арестувания в България танкер Бадр, който е арестуван, знаем вече, с фалшива ипотека. Тоест имаме организирана престъпна група, която се опитва да извлече полза от едно пиратско
нападение над чужда, над кораб на чужда държава, и евродепутат, който отива да преговаря от тяхно име, за да... Какво ви отговори? Какво ви отговори Гешев? Отговори, че това било набеждаване, т.е. няма да разследва. Нали, аз така разбрах неговия отговор, но набеждаването трябва да се разследва отделно, нали, от прокуратурата, ако мисли, че има набеждаване. Тогава ще излязат документите, нали, наяве, и ще... но те точно това не искат, да има разследване. И затова Александър Йорданов скочи, за да заглуши точно този въпрос. Сега, стойте за секунда така на линията. Ето какво написа по този повод Татяна Кристи, българката, която живее в Съединените щати, е една от opinion мейкерите в Фейсбук, която не прощава не само на властта, но и на БСП и на десницата. Тя написа шокиращо видео с Гешев пред няколко медии. Уникално му е държането с Атанас Чобанов. Неприкрита агресия строи от всяка негова клетка и както и от неприкрити лъжи. Поведението му е като на мутра, а не на главен прокурор, но най-шокиращото в това видео е довтасването на евродепутата Александър Йорданов, като селски падарин да защитава прокуратурата и да напада Чобанов по най-грозния начин. Йорданов, жалката патерица на ГЕРБ, който, както много други демократи в кавички, си плюха в лицето за угриски от трапезата на олигархията. Освен това и Миролюба Бенатова, с която имате различия, ви защитава също. Преди да кажете две думи за медиите, мисирките и изобщо отношението на властта към медиите, как коментирате обявяването за персона нон грата, човек без виза на съдия Миталов? Ами, аз го коментирах шеговито вчера в Фейсбук. Влезли Пунта Мара, Пунта Херо и Пунта Помпео в един бар. Нали, с многоточие. Нали, поръчали си един съдия, който кротко си пиел там водката и никой не го познава. Това е смешно и, как да кажа, доста така сериозен удар по имиджа на Съединените щати, като борци с корупцията в световен мащаб, защото на фона на олигарсите, които бяха обявени за Молдова, за Румъния, нали, техните кой, нали, в кавички, които толкова години бяха на власт с пари и управляваха чрез задкулисно, тъй като бяха не можеха да се публично да вземат постове. И да обявиш един съдия, който никой не го познава, дори да е извършил нещо особено корупционно, изглежда като стрелба с гаубица по муха. Това беше Атанас Чобанов. Продължавам с IT специалиста и финансист Бойко Димитров, с когото говорихме за това дали е възможно финансовият министър Горанов да не е знаел за невлезлите в хазната милиони такси от хазарт. Чуйте. Министър Горанов е човек, който определя ръководството на Държавната комисия по хазарта и следва и да осъществява контрол върху нейната дейност. И отделно, че като финансов министър на тази държава, до него трябва да достига всякаква информация, свързана с събирането на държавни такси и данъци. Така че е невероятно да се приеме, че за тези 5 години той нито веднъж не се е поинтересувал какви данъци се събират в сферата на хазарта и на каква база те са начислени. А всъщност шефа на комисията по хазарта мисля, че призна, че той е разпъвал така чадъра над Бошков, въпреки че там има и представители на други така ведомства. Да, но вие, примерно, ако бяхте ръководител на тоста и бяхте над шефа на комисията по хазарта, мислите ли, че за 5 години нито веднъж нямаше да проверите какви данъци събират и по какъв начин се сметнат. Вие ми казахте нещо много интересно, влизайки в студиото, че само при така, дори поглед отгоре на данните от тази сфера на българската икономика и на приходите, се вижда, че липсват данъци. Наистина ли е толкова лесно? Значи, много лесно е да се провери, когато човек има достъп до данните. Но и самата фирма New Games беше погрижила много добре тези данни да не са публично достъпни, като в продължение на всичките години си криеше отчетите, своите финансови отчети. Е, да, но да, тя ги крие от публиката, но не е от финансовия министър. Да. И от, примерно, бюджетната комисия. И на още повече и от ДАНС. Защото въпросът не е само към министър Горанов, а и към ръководството на ДАНС. Тоест, какво казвате? Че, да ги наречем от тези екселски файлове, таблици, веднага се вижда, че липсват пари, така ли? Да, то се вижда, че е избран начин на облагане, който тотално не съответства с реално осъществяваната дейност от хазартния оператор. Възможно ли е шефът на комисията наистина да прикрива тези данни?
да е прикривал. Значи, то не е само възможно, то е ясно, тъй като този начин на облагане е подсигурен чрез общите правила на хазартния оператор, които минават през комисия по хазарта и там са били одобрени от нея, въпреки че, както казах, е очевадно, че тези общи правила не съответстват на фактически осъществяваната дейност. Имате ли яснота, кой сега трябва да докаже дали е лична или не вината на министър Горанов? Всъщност има страшно много причини да му бъде искана оставката. Нали? Последното, за което в петък ще говорим, е, че де-факто България забранява Airbnb. Това само в скоби го казвам, защото според променения закон трябва 50% от съседите да са съгласни да дадете имота си за, така, на световната платформа. Както и да е. Кой трябва да установи вината на Горанов? Това е работа на прокуратурата като част от голямото разследване срещу Васил Божков и неговите фирми. Тъй като, както казах, Горанов е човек, който седи над председателя на комисията по хазарта и говорим за безстопанственост, то безстопанственост в огромни за нашата страна размери. Така че трябва да се провери дали той е изисквал доклади от тази комисия, какви мерки са взимани. Предполагам, че това в едно сериозно разследване спокойно може да бъде проверено и оставката ще е най-малката последица от установяването на тези факти. Вината на Горанов е едно на ръка. На вас ясно ли ви е каква е вината на политическите сили, на депутати, на партии през всички тези години, за да бъде създаден този купол, стъклен купол над Божков по някакъв начин? Вината е на абсолютно всички политически сили. От първо не искам да говоря за старите години на прехода, когато той осъществявал съвсем други дейности, но говорим конкретно за хазартния бизнес и лотариите, които започват от 2012 година. И всички политически сили, които са управлявали в този период, носят своята вина, тъй като в началото лотарията, така наречената национална лотария, защото тя всъщност не е национална, а си е частна лотария, е много по-малко от дейността, осъществявана от спортния тотализатор. Тоест тя започва примерно с 30 милиона обороти. В следващата година, 2013, съвсем случайно тя бива облагана от облагането по закон за хазарта. И при тройно разрастване на своя оборот, тя плаща два пъти по-малко данък, отколкото е плащала предишната година. Това е позволява да натрупа ни огромни печалби през 2013, които да ги инвестира в реклама, в ново разпространение. И вече в 2014 тя далеч да задмина оборотите на спортния тотализатор. Обаче това са така наречените лотарийни игри. Да. Всички други ли в този сектор на хазарта са херовими? Защото тук в студиото беше шефа на собственика на ФБ Найденов. Всички тези, които са в другите сектори на хазарта, те невинни ли са според този закон? Значи, според закона, те най-вероятно по-голямата част от тях действат в рамките на закона. Въпросът е първо този закон какво им позволява. Защото Найденов на моя въпрос, лобирал ли сте за тези закони, за изобщо за уредбата? Найденов отговори в това студио. Аз не съм го правил. На въпроса кой тогава го е правил, той не отговори. Сега явно е, че това би било Божков. Естествено, че всеки хазартен пост ще защитава своята дейност, така че за нас ключовото е, че не трябва да се разглежда само случая Божков, който очевидно беше най-големият играч в сектора, но трябва да се преосмисли цялата дейност в сферата на хазарта и държавния контрол върху нея. Сега, тази де-факто предлагана национализация решава ли проблема? Как е в другите страни на Европейския съюз, в Великобритания, в Съединените щати? Първо, по отношение на национализацията, аз смятам, че това не е правилният подход, тъй като, както се спомена, тя противоречи на настоящата уредба в нашата конституция, където изрично са споменати дейностите, където може да има държавен монопол. А от друга страна, практиката във всички развити страни, както в Европа, така и в САЩ, е, че конкретно лотариите навсякъде работят в обществен интерес. На много места, примерно в Германия, в Испания, в САЩ, тя си е изрично държавен или съответно в САЩ щатски монопол. Но, например, в Англия самата лотария се организира от частна фирма. Обаче в тази частна фирма остават само 5% от приходите от продадени билети и още 5% има право се дават за дистрибуторите на билетите. Цялата останала сума, половината отива за печалби на играещите и останалите 40% вече отиват едната част в, директно в държавния бюджет, а другия в специален благотворителен фонд, който след това финансира социални каузи. А в, примерно, в Германия? В Германия изключително държавен монопол.
Тоест там си е държавно предприятие, което организира лотарията. Вие написахте една статия в Капитал, ако не се лъжа, в която казвате, че България е най-либералният режим, така законодателен за хазарта. Това вярно ли? Не само за Бошков и за другите. Всъщност какво предложихте вие в един закон, който не е прият? Защото сега първият закон на Валери Симеонов не се приема, а той е най-важният, може би, поне от обществения интерес погледнато. Ние още 2018-та предложихме за това какво е реформаторския блок или демократична България. Тоест, това всъщност беше даже една от първите стъпки на новосъздаденото тогава обединение. Да внесе предложение за промени в закона за хазарта. Но вече бяхте всъщност не бяхте в парламентарна сила. Бяхме, така че го предложихме на всички депутати. Какво предложихте? Нашите мерки бяха в няколко направления. Първо едното беше за много по-стриктни правила за рекламата. Аз даже не искам да казвам реклама, за споменаванията, тъй като нашето предложение въобще да не се допуска реклама. Единствено да е възможно, нали, да се споменава и то в късни вечерни часове, какви игри има и какви са изплатените печалби от тях. Така че това беше първата група мерки за по отношение на рекламата. Втората група беше по отношение на разпространението, където конкретно за лотарийните билети беше въведена идеята те да не могат да се продават навсякъде, само специализирани пунктове. Нещо, което между другото е практика на спортния тотализатор. Тоест има негови пунктове, където се знае, че се отива и единствено се участва или в тотото, или се купуват лотарийни билети. Другите ни мерки бяха в посока много по-високи вноски за социална отговорност. Тъй като закон за хазарта, освен държавната такса, която си е под формата на данък, предвижда и едни вноски, които трябва след това да натрупват фондове, които преобладащо се използват за превенция на зависимостта от хазарта, а също има възможност и за финансиране на спортни, образователни и други проекти. В момента тези вноски са много ниски, те варират от няколко хиляди до най-високата е 50 хиляди, по никакъв начин не зависят от оборотите на дадения организатор. Ние искахме да ги фиксираме и като процент от оборотите. И какво стана в кошчето? Нямаше никаква реакция по този наш законопроект, както стане с проекта на Валери Симеонов първия. Което е много интересно, че той беше изпратен от Менда Стоянова, председателката на бюджетната и финансова комисия, за нотификация, т.е. за одобрение, най-общо казано. Това беше лесен подход, за да не кажа директно няма да го приеме, да го... Ама не, така, защото Еврокомисията каза, окей си е проекта. Приемайте го. Да, но вече беше минало много време, страстите бяха утихнали и никой не се интересуваше от този законопроект. Как ще се развие според вас бранша, хазартния сектор на икономиката, защото сега ще говорим с доцент Божилова за безобразното състояние и отражението му върху медиите, но иначе като бизнес само? Първо, както се вижда, неминуемо ще има големи промени в сферата на моментните лотарийни игри, където първо ще видим дали ще бъде прият законопроекта на Валери Симеонов и на второ четен, който предвижда национализация. Дори той да не мине, в момента и Министерство на финансите са подложили на обществено обсъждане нов законопроект в тази сфера, където най-малкото поне ще бъде абсолютно затворена тази вратичка за по-ниско данъчно облагане. Тъжното обаче, че и в тази законопроекта не се отваря нито дума за рекламите. То си Валери Симеонов забрави неговата идея, че трябва тотално да се забранят рекламите. Колко удобно. А и министъра на финансите също не предлага нищо в тази посока. Това беше Бойко Димитров. Продължавам с Светлана Божилова, Весела Чернева и Светослав Риболов, но преди това реклама. Новият Kia Exeed. Трябва да го имаш. Заедно с теб. 85 години Софарма и още растем.
Всяка звезда си има номер. Звезден номер. Бъди ти един от тях. Вземи мобилен телефон с звезден номер от Булсат.ком. Виж повече на Булсат.ком или в офисите на Булсат.ком в страната. Стани звезда. Сега. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула, Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. 4 пъти повече. 4 пъти по-бързо. Булсатком. Вече с нова 4G мрежа. Булсатком. Your Digital World. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Продължавам с доцента Светлана Божилова от факултета по журналистика на Софийския университет по горещата тема за хазарта и неговата реклама. Но първо тя коментира обидите от Бойко Борисов и Александър Йорданов към журналистите. Политиците е крайно време да преминат някаква школа на публично говорене и да бъдат по-здържани в публичното си говорене и в квалификациите, защото днес 20 няколко годишни студенти казаха, че ще правят своеобразен речник и диалект с такива квалификации по отношение на журналистиката, не само от днешно време, а въобще и от тоталитарно време и от зората на демокрацията. Може би това ще бъде едно хубаво пособие за образование. Да, поправям се. Значи не тарикатчета, а провокаторчета били журналистите. Да, според Александър Йорданов, някога... Ами журналистиката очевидно е само, очевидно смята, че журналистиката е съответна пиар агенция или обслужваща политиците, всъщност мисията на журналистиката. Как стана така, ами доцент Божилова, че аз го казах в началото, има отрицателен подбор на хората, които влизат в медиите. Вие се виждате всеки ден и преподавате на тези деца, които искат да бъдат журналисти, да задават неудобни въпроси. Разказахте ли им за това, което стана на Даунинг Стрит 10, когато пиарите на Борис Джонсън искаха да отделят добрите от лошите журналисти и всички напуснаха? Просто... Те са достатъчно образовани и следят всичко, така че няма защо аз да им обяснявам. Проблема обаче е, че нашата професионална колегия, политиците, успяха да я разединят. Твърде малко се говори за професионални ценности и младите хора все повече се ориентират, макар завършвайки журналистика, към други професии или към терминал 3. Какво става с хазарта в телевизиите? Аз в началото казах, за мен съвета за електронни медии в областта на електронните медии трябва да направи такъв специализиран мониторинг, защото това е изключително важна и актуална тема. Не знам дали знаят зрителите, че има и етични комисии в областта и на електронните и печатни медии. Смятам, че е крайно време професионалната колегия да се самоорганизира, може би с подкрепата и на университети, и да постави в дневния ред на обществото не само хазарта, а и други теми, които са с голям обществен интерес. Да, обаче собствениците на медиите казват, хазарта, например в Нова телевизия, според някои сведения, изхранва целия нюзрум, целия сектор на новините. Въпросът е в регулацията. Въпросът е в законите. В закона за аудиовизуални медийни услуги или закона за радио и телевизия, за съжаление, от 1998 година няма и текст за хазарта. Това, че има закон за хазарта, не означава, че в търговската реклама не трябва да има и ясни клаузи и изисквания. Забранено е реклама на тютюневи изделия за физическо здраве, нали, свързани. А какво се случва, когато вървят реклами за лотарийни игри, пряка или непряка реклама, които действат изключително пагубно върху най-вече психичното здраве на подрастващите, а защо не и като климат семейен? Защото от централното предаване в Нова телевизия
национална лотария е в прайм тайма, в уикенда и го гледат семейно. И когато детето каже, мамо, тате, виж, това е най-лесният начин, той е лого в лавка, най-лесният начин да станеш милионер и аз искам тази кола и вижте какво се случва, семейството започва да търка билетчета. Така че медиите са част от активирането на тази социална енергия в изключително нездравословна посока. И не само медиите. Защото вижте билбордовете, вие споменахте лавка. А не лавка. Само медиите. Аз между прочим, днес си направих един експеримент, тъй като лавка има почти на всяка спирка в градския транспорт. Там има едни телевизори, които са като скрити билбордове. Очевидно се плаща комисионно, когато един ученик отиде да си купи, не само и всеки, да си купи билетче, минерална вода или някаква вафла. Той е облъчван през цялото време, докато чака на спирката с най-лесния начин да станеш милионер с невероятните печалби, които ни завеждат в рая и така нататък. Нещо, което е в абсолютно нездравословни главоломни размери. Освен това, отиваме в супермаркета, там ни посрещат с тези лотарийни билети. Има даже и отделни места, като в EasyPay, на които се продават бензиностанции. Аз виждам в Национална лотария как отдолу в началото на предаването и не само тече информация къде и как могат да се закупят по най-лесния начин тези билети, които сбъдват сънища. Аз началото казах, това е пристрасяването към хазарта, е психична болест. Навсякъде има хазарт, но при нас е в глоболомни размери. И даже съм чувала как възрастни хора не си купуват хляб, но с надежда да спечелят пари, дават последните си, за да търкат тези лотарийни билетчета. Не говоря за това, че в България, за разлика от другите европейски страни и в щатите, няма ясно регламентирани ограничени места, в които да се продават тези лотарийни билети. Въобще, това е една такава нездравословна мания, която според мен се е превърнала в социално заболяване и е диагноза за състоянието на обществото, за съжаление. Вие предложихте първо да бъде направен мониторинг от Съвета за електронни медии. И от комисиите, свързани с саморегулация. И в рекламата, и в печатни електронни медии има такива етични комисии. Просто трябва да има значен обществен дебат. Какво да реши една етична комисия, извинявайте? Вие казвате социално заболяване, то е ясно, че трябва да бъде по някакъв начин ограничено, да не говорим пък за в сайтовете. Ами политиците неглижират темата, фокусира се вниманието предимно върху лицето Бошков, за промени в закона, търсена наказателна отговорност, а всъщност най-важното нещо за обществения интерес, общественото здраве обягва от политиците, медиите трябва да го върнат дневния ред. Аз вярвам, че в момента българските медии, каквито и критики да има, има по-голямо социално разноречие, има представяне на най-различни гледни точки в различните медии и е време медиите да се превърнат наистина в коректив на политическите елити. Кои закони трябва да бъдат променени и как? Първо, закона за радиото и телевизията очевидно или трябва да препраща към закона за хазарта, или да има ясно дефиниране за пряка и непряка реклама. Също и за обема реклама, свързан с хазартните игри. Закона за хазарта трябва да има, той каза преди това вашия събеседник, трябва да има ясни промени, свързани с социална отговорност на хората, които се занимават с хазарт. Например, в Германия 40% от приходите отиват за социални дейности, не само за спорт, ами свързани с здраве, дори борба и подпомагане на битката с наркоманията, си представете, природна защита, култура. Всичко това идва от постъпления. България това е, от игрите е 5000, най-скъпата такса за социални дейности е от онлайн игрите 50 000. Значи представете си, в нашата малка държава, при
такова разрастване на хазарта и тези печалби, каква малка част отива за такива дейности. Освен това, в закона за хазарта, тъй като нищо няма в закона за електронните медии в тази посока. Тоест, къде трябва да бъдат направени промените? В закона за хазарта или в... И в единия, и в другия закон. И в закона за електронните медии, където може ясно да се дефинира ограничаването на рекламата на хазарта, свързана с... защита на обществения интерес, така пише в документи на Европейската комисия, общественото здраве. А в закона за хазарта трябва да бъдат ясно дефинирани не само икономически промяна на икономически показатели, не само увеличаване на средствата, които отиват за социални дейности от страна на хазарта, но трябва да бъде ясно дефиниран там един текст, че е забранена пряката реклама. Тъй като закона за радио и телевизия също трябва да има промени. Забранена е пряката реклама на хазарта. И аз гледам национална лотария. Там наистина много такива известни актьори на, по пътя на идентификацията на аудиторията и харесването им водят. Ето сега е Захари Бехаров започнал, а преди това с Владо Карамазов, даже мисля, че и Башар Ахал. Те влизат, върви информация, нали, къде могат да се купят тези лотарийни билети и се започва, разбира се, вербално, но това си е чиста форма на реклама. Играта с 4 седмици ви води в звездното небе, да, където ще спечелите 777 хиляди. Аз говоря тук за предаването пряка реклама. Или играта Диамант, която затворете в сейфа си, защото 500 хиляди ще ви донесе. Това не е ли пряка реклама? А шоколад е друго. 2018-та това е единствената санкция и то по отношение сезирани от неправителствени организации и Националната мрежа за децата, която няколко пъти излиза със становища. И по повод предложенията на Валери Симеонов, становища и до парламента, и до Министерския съвет, и до други специализирани институции, където поставя в дневния ред изключително важни въпросите. В този шоколад участват деца, което е грубо нарушение на търговските съобщения в закона за радио и телевизия. Така да завършим, доцент Божилова. Не, тя започва. И според мен този път журналистите и медиите ще намерят енергия и сили заради обществения интерес, заради общественото здраве, да поставят дневния ред на политиците онова, за което те не говорят и превръщат в екшен сценарий проблема в хазарта. С Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика говорихме за това, че българското правителство с позицията си по зелената сделка на Еврокомисията подхожда грешно, като рискува да бъде в една компания с Полша за разлика от Румъния и така да обрече развитието на обществото и на икономиката в България. Но първо я попитах за това какъв е изводът от Брекзит. Според мен изводът е, че една група хора, които искат да извлекат политическа полза, могат да изговорят куп лъжи и с това да обърнат хода на историята на една цяла държава, пък била тя и смятаната за най-прагматична, демократична, традиционно и здравомислеща Великобритания. Така че това са, може би, рисковете на демокрацията, но основният извод за мен е това, че не всичко, което политиците казват и успяват да пробутат, трябва да бъде взимано като чиста монета, особено когато става дума за сложни въпроси, като членството на една страна в Европейския съюз. Защо си мисля, че истината не е толкова черно-бяла, специално в случая Брекзит? Дали в някакъв смисъл и самото състояние на Европейския съюз не подклаждаше тези настроения в Великобритания? Дали вятърът, който идва от Тръмп и от Америка, също не даде основания? Може би имаше и други причини, освен лъжите на политиците на острова? Разбира се, това е много по-широк разговор и ние сме водили част от него преди това с вас. Факт обаче е, че има една вълна на, какво да кажа, желание за самоизолация, може би на национално, може би на общностно ниво, някак си да си затворим очите и да се представим, че света около нас не съществува, да бъдем ние си в нашия си собствен сос. До голяма степен прав сте, това е настроението в Америка. America first, нали? Това е слогана на Тръмп. America first дори не е слоган на
свързания Америка в свързания свят, а по-скоро е Америка въпреки свързания всъщност, свят. Това, което искам да разбера, е дали именно, защото това докара Тръмп на власт, може би това проработи и в Великобритания, страха от глобализиралия се свят. Те, англичаните си казват, както американците, да, ние си оставаме на острова и ще видим с кого и как да ще търкуваме. Кои англичани са това? Значи това са англичаните от по-малките населени места, необразованите англичани. Чувстващите се уязвими. Чувстващите се уязвими. Това са тези, впрочем, които ще загубят наистина, ако заявките на премиера Джонсън бъдат реализирани в сегашния, в обема, който той в момента заявява. Това са работниците в фабриките, които ще спрат да изнасят автомобили за Европейския съюз. Тоест, в крайна сметка, онези, които се чувстват най-уязвими, те ще понесат и най-тежки удар. Така че Великобритания е също пример за едно много разделено общество. И за това как наистина такъв въпрос и толкова лошо отигранно политическо решение, като това за референдума, може да нанесе огромна рана на едно общество и то десетилетия наред след това да не може да се възстанови от това разделение. И за това казват, че мераците на мнозина в Европа за повторение, като примерно Frexit или така нататък. Или Polexit. Или Polexit. Същност обаче, Иван Кръстев написа, даде едно интервю, в което каза нещо много интересно. Защо има в Европейския съюз по някакъв начин отстъпление от демократичните, либералните ценности и то в държави, като ето в Полша, където няма проблем с качеството на живота. И изобщо какво става? Какви са кризите вътре в Европейския съюз? Економическите или да кажа така неомарксическите обяснения на тези кризи според мен не работят. В полския случай много ясно става дума за ние наричаме това национализъм, но може би по-широката тема е темата за достоинството. До каква степен в една много тясно свързана общност като Европейския съюз Полша иска да бъде самостоятелен глас, който да се чува по-силно от другите, дори за сметка на другите понякога. Това е случая и с Орбан, който пък иска да създаде нелиберален, антилиберален модел сам по себе си. Той дори говори за контрреволюция на консерватизма в Европа и търси навсякъде отчаяно съюзници. Това са знаци за, според мен, една неизживяна кулминация на национален идеал, който, за съжаление, в Европа, в която ние всички трябва да сме свързани, защото трябва да можем да си помагаме и да се търпим един друг, това е много контрапродуктивно, защото това създава непрекъснато разделение. И сега ще видим, според мен, ново разделение и по многогодишната финансова рамка, по зелената сделка. Това ще бъдат големи такива пропасти, които не знам, няма да бъде лесно да бъдат преодоляни, имайки предвид това, за което говорихме, че е много лесно да изпращаш прости съобщения, които опират до такива първични по-скоро емоции. Страх. Като да, това за страх, за престиж, накърнено достоинство и така нататък. Какво е посланието на Макрон? Защото случайно или не, първото му посещение в Европа след Брекзит беше в Полша. Полша е безспорно една страна, в която макар да не се говори за излизане от Европейския съюз, евроскептичните настроения са най-така изявени. Посланието на Макрон беше от една страна, че Европа не е против трансатлантическите планове и амбиции на Полша, че европейската отбрана е част от НАТО, а че не е против НАТО. Това е голям страх за управляващите в Полша. Също така, според мен, той се опитва да смекчи малко и посланието от Брюксел, че Полша ще бъде преследвана до последна капка кръв по отношение на нейните проблеми с съдебната система. Макрон беше много по-мек. Той се опита, според мен, включително да влезе в разговора за многогодишната финансова рамка през една такава
риторика на равните. Ние сме равни в Европа, въпреки че той сам себе си смята по-скоро за истинския лидер на Европа, който трябва да се опита и да успее да привлече отново разбягалите се в страни членки. Вижте какво става с зелената сделка. Нали? В България общо взето се говори по два начина. Едни са тези, които казват това е бъдещето, това е нашата сигурност, здраве и така нататък. Другите казват не, общо взето властта. Казва, не, ние в никакъв случай няма да пожертваме работните места на миньорите в Мариците и не само там. Това до какви проблеми, защото вие го намекнахте, до какви проблеми ще доведе изобщо в Европа? Ако българското правителство продължава да стои на тази силно така скептична позиция по отношение на зелената сделка, то ще се окаже на страната на Полша в един момент, в който аз далеч не съм убедена, че това е български интерес. Тогава, когато говорим за многогодишната финансова рамка, но и за бъдещето на Европа, за ядро и периферии и така нататък. Първа, втора скорост. Да. България да се озове в една група с Полша със сигурност не е добре. България, честно казано, далеч няма толкова да губи, колкото изглежда. Напротив, има много повече да спечели. Но според мен отвъд Мариците, това, което на българското правителство му е в главата, е темата Белене. И всъщност идеята, че можем да вкараме ядрената енергетика в така, зелените, в микса на зелените енергии, което на този етап не изглежда реалистично, всъщност щеше да бъде начина да се прокара построяването на Белене и този огромен разход за него, който ще е поне 20 милиарда, може би много повече. Но според мен това е, не е цялата история около зелената сделка. Зелената сделка ще бъде начина, по който Европа ще преизмисли себе си икономически в следващите 20, 30, 40 години. И този тип мислене липсва в България. Къде ние искаме да бъдем през 2030, през 2050, на какво да се основава нашия растеж, как ние да подкрепяме интелектуалния багаж на нацията, как ние да създаваме инженери, да създаваме IT специалисти, хората, които ще донесат добавената стойност, същинската и прогреса на обществото. Колко е далечен този хоризонт? Накрая с едно изречение, защото можем да говорим, разбира се, и за това, че Румъния направи това, което България дори не смее да го формулира. Притеснена ли сте от нарастването на напрежението между Ердоган и Путин? В някакъв смисъл не. За България това е, може би, добра новина, че те не са толкова здраво прегърнати, колкото бяха допреди две седмици. Виждаме и в Либия, че те са на два различни лагера. За България никога така съюза на Русия и Турция от двете страни на Черно море не е било нещо хубаво. Но честно казано, аз не мисля, че това е въпрос на приятелство или не. Това са два много опортюнистични играча. И проблема с Турция е, че тя е в истинска изолация иначе. Включително и в НАТО, честно казано. Така че може би само изолация, но Турция изглежда в момента няма друг ход, освен да се играе с Русия. И накрая с преподавателя Богослов, разбира се, Светослав Риболов, коментирахме църковните дела и по-специално отношенията между македонската, украинската и руската църква с Вселенската патриаршия. Посещението сега на делегация от Северна Македония при патриарх Вартоломей беше съвсем естествено. И по някакъв начин следва опита на украинците. Украинците успяха с много силен граждански порив да се извоюват Томоса от Вселенската патриаршия, а в момента в Северна Македония върват по този път. Това не бива да учудва никого. В крайна сметка, от 6 век насам всички нови църкви в православния свят, в източното Средиземноморие, са възникнали с Томос от Вселенската патриаршия, а не по друг начин. Така че той е мит, който се разпространи тук в патриотичните среди в България, че Българската православна църква може да е майка църква, е абсолютно неоснователен и неканоничен. И именно от тази гледна точка Светия Синод постъпи миналата година съвсем умерено, спокойно и правилно, че не влезе в
поне според мен тая международна интрига, тъй като ще има доста тежки последствия. Сега вече други въпроса, че имаше изказвания, че и то от български представители, което много ме очуди, че Сръбската църква е майка църква на тази в Северна Македония, което разбира се по-скоро е руската позиция. Там идеята е, че имаме едно многополюсно православие, като многополюсния свят. Не е така. В православния свят има едни древни правила, които от 5 век си е... От времето също, на да. Ватикана, на Рим и Константинопол, да, са си едни и същи. Едни и същи, и те си функционират и без проблем. Какво трябва да очакваме по отношение на Македонската църква и какво става и с украинската? Защото какъв е общия знаменател? Общия знаменател се намира далеч в миналото. Както за руската идентичност, която в момента след отказа от комунистическата идеология се обърна към едно, да кажем, идеологизирано, политизирано православие, византинизма е важен елемент от идентичността и именно връзката с византинизма е Киев за руснаците. По същия начин днешната територия на Северна Македония е връзката на сърбите с византинизма. И от тая гледна точка, ако това им се отнеме, какво остава? Ето, примерно, ние в България имаме и други варианти. Ние имаме траки, имаме античност, късна античност, прабългари, славяни, може да се избереш. При тях няма. Тяхната изцяло национална идентичност е построена в тази посока, така че и за руснаците, и за сърбите ще е болезнено да загубят влияние в тези територии. Но истината е, че Северна Македония има правото на своята автокефална църква, толкова колкото всяка една друга православна страна с доминиращо православно население, и те работят в тая посока. Решението няма да е скоро, със сигурност, тъй като поне според мен патриарх Ватромей очакваше много по-голяма подкрепа за решението за Украина. Той получи подкрепата на гръкоязичните църкви, те са 5 и са много стабилно зад него. Мисля, че ще получи съвсем скоро и на албанската църква, на румънската църква. И въпросът е къде е българската православна църква? Българската православна църква винаги традиционно от 19 век насам, от екзархията си, има много силно проруско влияние. Така или иначе тя възниква и като автокефална църква с подруски дипломатически натиск, така че това не може да се преодолее. Поне според мен в близко бъдеще няма как да стане. Разбира се, може да се променят нещата, не се наемам да прогнозирам, но специално, докато не се реши поне в някаква степен въпроса с Украина, няма да се започне с Северна Македония. Така си мисля. Под Украина имате ли предвид Украинската църква? Да, да, въпрос с Украинската църква. Тъй като споменахте Гърция, вие имате много преки наблюдения от Гърция. Много пъти в това студио съм казвал, че гърците са изключително религиозни, посещават службите. Да. Не е така каквото е отношението към църквата в България. Чисто празнично, от Великден до Коледа. Въпреки това, вие казвате нещо много интересно, че въпреки силата на гръцката църква, обществото е либерално. Много пъти съм давал пример, че мюсюлманска Албания ратифицира Истанбулската конвенция, толкова силната християнска Гърция също. Mm-hmm. Какво става в това общество, в гръцкото? Защо има този либерализъм, а в същото време и толкова силна християнска така църква? Трябва да знаем, че гръцката конституция започва с вярата в триединния Бог. Там няма съмнение относно тяхната православна идентичност. Може би именно заради това те са и по-широко скроени. От тая гледна точка мога да кажа, че примерно, поне скоро разглеждах много интересни статистики, в Гърция има най-високата подкрепа за демокрацията в Източна Европа и една от най-високите подкрепи за демокрацията въобще в Европа. 77% оценява демокрацията като изключително положително и единствено възможно управление на една държава. Единственият им конкурент в Източна Европа е Латвия с 64%. Всички други са под 50%. Което говори много зле за цялата Източна Европа. Не говорим за православни или неправославни, говорим за всички. И протестантите, включително и в Чехия, между другото, подкрепата е под 50%. Другата либерална отвореност на гръцкото общество, там съществуват и еднополови бракове, съществуват... Да, признаха ги по времето на правителството на Сирия, за ги признаха.
Това е техен въпрос. Сега, гръцката църква, разбира се, не ги е признала. Аз не виждам коя църква. Аз говоря за обществото. А всъщност в България има ли опасност и така да завършим християнството, отношението към църквата да бъде монополизирано от националистите? За съжаление, натиска върху синода и по въпроса с църквата в Северна Македония и по други въпроси, когато дойде Вселенски патриарх 2015, натиска върху синода именно от пронационалистически среди, от журналисти, от партии, беше огромен. И когато се чудим защо синода не е особено активен, трябва да имаме предвид, че този натиск не е само външен, той е изключително отвътре от България. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим отново в това студио в понеделник в 13 часа. Приятна събота и неделя. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ. Ще научим ли истината за нашите предци? Ще докажем ли, че българите стоят в основата на световната цивилизация? Какво ни показват генетичните изследвания? Гости в поредното издание на Пътят са Мила Салахи и Патриция Кирилова. Държавна опера Стара Загора представи на 14 март от 19 часа в зала 1 на Националния дворец на културата първата българска постановка на операта «Африканката» от Джакомо Майербер. Ефектният спектакъл на световно признатата българска режисьорка Вера Немирова е щедър подарък от Deutsche Oper Berlin. Вълнуваща оперна приказка, в която се преплитат историческата реалност и поетичното въображение. «Африканката» за първи път в София. Билети на касите на НДК, онлайн и в мрежата на Eventim. Хело, Хени! Кожата ти е копринена. Косата ти блестяща. Усмивката ти е прекрасна. Устните ти нежни. Кажи здравей на новата козметична серия Биоаптека Хени Терапи. Хело, Хени! Чистотата, изразена в едно постигнато съвършенство. Това е почистването от La Roca. 0885 41 12 12. Сме с вас, създателите на перфектна фигура и с тези, които не се притесняват за нея. Ние сме с тези, които са готови да се потопят в неизвестното и с тези, които се боят да го направят. Филтрите Бариер пречистват водата по-добре и се грижат за вашето здраве и бодрост. Филтри Бариер за пълноценен живот. София е моят град. Аз съм спортист и чистия въздух е много важен за мен. Но в София 55 000 семейства се отопляват на дърва и въглища. Всяка печка отделя 23 кг финни прахови частици, повече от 100 коли на пътя. А чистия въздух зависи от всеки от нас. Парно, пелети, газ и климатик са по-чист избор. Ти можеш безплатно да замениш старата печка с екологично отопление. Аз избрах да мисля чисто. Мисли чисто и ти.
как се ражда картина върху бялото платно. Какво се случва в света на художниците? Какви нови и интересни арт-пространства се създават и оживяват в столицата ни? Многоцветни багри, споделено вдъхновение, произведения на изящното изкуство, скулптурата и художествената фотография ви очакват в новото предаване на TV1 Галерия. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Пътят на TV1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в Пътят ни гостуват Патриция Кирилова от Сдружение Велика България и Мила Салахи от Сдружение Руните говорят. Поканих ги, за да си говорим за генетичният произход на българите. За Мила и Патриция тази тема е много близка, а вие, уважаеми зрители, знаете, че те са ни гостували по други теми, свързани с нашата история. С Патриция сме разговаряли за богомилите, а с Мила за руните. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Здравейте, добре заварили. Как сте? Ами, така настроени сме вече празнично отново. Тази година започва с празници и така продължава. Да, хубаво е, че имаме много празници. Да. За днешната среща аз лично бях провокирана от една книга «Въведение в генетичната генеалогия» с автор Евгений Делев. Вие познавате ли Евгений Делев лично или само лично сте чели за него? Лично, да. Разбира се, защото той се свърза с нас в социалните мрежи, след като прочете и за нашата работа. Mm-hmm. С Мила работим дългогодишно, популяризираме древната българска история. Нали, тук не става дума точно за история, а за това, което го няма в нашата история. Ние това изучаваме, да. И това искаме да покажем и на българите. И социалните мрежи се оказаха един много добър инструмент да срещнем други българи по света, които работят по нашите теми. И това го дължим най-вече на нашите децата, и като те трябва да знаят откъде идват и дали идват от някъде или са си тук местно население, както доказва и това изследване. Евгений тогава, той живее във Франция. Той работи в една американска лаборатория за генетични изследвания, върху която, откъдето взе базата за тази книга да напише това изследване. И при него е чиста математика, при нас е повече история, нали, има при нас преводи на древните български руни. Оттам излиза цялата тази информация, която той пък намира в лабораторията като изследовател. И се свърза с нас началото на миналата година, тъй като искаше май месец, края на май, да представи книгата в България. И ме помоли, нали, за помощ там, чисто медийно, да се поканят медии, да дойдат повече хора. И наистина имаше голям интерес, тъй като книгата първо излезе в чужбина, мисля, че във Франция. Преведена е на други езици, но България излезе последна. Да, проблема е, че нашите официалните учени, които се занимават с българската история, те ги четат всичките тези неща, които и ние публикуваме. Не взимат отношение, но и не правят стъпките да променим това, което е направено в фалшифицирането на българската история, че сме дошли от Кавказ, от Алтай и така нататък, че сме монголоидни българите, че аспаруховите българи са тюрки. Да, слушали сме различни теории. 2013 година влиза в парламента пък да смениме български произход на аспаруховите българи. В смисъл да не са тюрки. И тогава всички наши политици бяха изненадани, че българите в нашите